Всички лекари, които членуват в Българския лекарски съюз, и зъболекари, които членуват в Българския зъболекарски съюз, могат да поискат достъп от своите пациенти и да разгледат информацията в електронните им здравни досиета в Националната здравно-информационна система. За целта те трябва да посетят електронния пациентски регистър на ДОК.ХИС.БГ и да се идентифицират с квалифицирания си електронен подпис. В полето за търсене на началния екран лекарят трябва да въведе единен граждански номер или личен номер на чужденец на пациента, чието електронно здравно досие желае да прегледа. След като се появят данните на пациента, лекарят трябва да натисне оранжевия бутон «Заявете достъп». Заявката е валидна 5 минути. Пациентът може да предостави или откаже достъп чрез мобилното приложение е-здраве или през десктоп версията на електронното здравно досие на MyHIS.BG. Докато заявката очаква одобрение, тя може да бъде оттеглена от лекаря чрез натискането на бутона със знак Хикс. Ако пациентът разреши достъпа до електронното си здравно досие, под името му ще бъде изписано в зелено предоставен. Достъпът е валиден 2 седмици. При избиране на полето с името на пациента се зарежда цялата медицинска информация, която съществува за него в Националната здравно-информационна система, прегледи, направления, резултати, ваксини, рецепти и други. Ако пациентът откаже да даде достъп или реши да го оттегли преди изтичането на тези 2 седмици, на екрана на лекаря ще бъде активен отново бутонът «Заявете достъп». Същото ще се случи и ако заявката не бъде одобрена в рамките на 5 минути от страна на пациента. Ако пациентът сам предостави достъп до електронното си здравно досие, той ще бъде директно добавен в списъка активни достъпи на лекаря. Последвайте ни в социалните мрежи, за да сте наясно с всички новини, свързани с Националната здравно-информационна система.